Развитието на бебето през 13-та гестационна седмица. Плодът е с дължина 7,5 см и към 13-та гестационна седмица има гласни струни и черва. Теглото на бебето е около 20 грама. То започва да движи лицевите си мускули, да отваря и затваря устата си, да хълца, да смуче палеца. Ще започне да усещате горната част на матката си над таза и ще започне постепенно да се издува корема. Това се предизвиква от разширяването на матката.